В началото беше Дъхът. Той събуди света, огъня, водата, земята, въздуха и пространството. Без него нищо не би могло да се роди, а с него всичко живее. 5 пътя. 5 древни учения. 5 начина да се докоснеш до същото, до дъха. Защото дъхът е онзи невидим мост, който свързва духа и тялото, човека и безкрайността. Всеки пръст е сила. Всеки път е знание. Но когато се съберат, те стават юмрук. Символ на единството. Символ на пътя на безкрайния дъх. Във всеки дъх се крие началото и краят на света. Дъхът е дарът, който получаваме всяка секунда. Той е връзката с източника и пътят обратно към него. Когато осъзнаем дъха, осъзнаваме живота. И всяко вдишване става молитва, а всяко издишване – благодарност. С дъха всичко започва и с дъха всичко завършва.